Само брой до 12. Най-добрия ви посмачка и раздай се. Да се лее, да се скача, що ме бал да се откача. Айде всички! Чао, даскало, най-накрая, какви сте ми барна ти, не мога позная. Ле, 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 о, не, не, маняци, чака ни живота. Шум, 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 за тия хора, шум, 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 мина ни зора, зън, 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 след което бръм, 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 към морето, морето.
Gde pa valim, ti je mame drama, pom duke shkubana, shumë me bukur mama. Gde ti pa qoj, tu me na me na me na, tu me na me na me na, talbi a gabi pa tu me na me na me na, tu me na me na me na, tu me na me na me na. Официально вечна дружба!
de chestii ca să vii în mine, bice. Excel din parsa. Iasă orchestra România! România, dar acordeon, n-are ghețel de extizări și bac. România, n-are acordeon, n-are! Merie miști! Ați în acordeon, n-are! Ia să o avem! Oh my God! Yeah.
се жени, лъв си ме чинкай, как не го разбраш, ще направи ме купона се цилутата глава. Чей, стоп, влизам като Жан-Клод, парти като Ванков, чуваш ли ме Ванков, малки, големи, бели, черни, всички сме бели, зелени, червени. У балове сме нон-стоп, пустя лайф на хот-спот, лимузини, хайла, после ви към дрикет рай. Сега е момента да почнем да... Депресия, жените ги докарваш до депресия. С гръм и блясък влизаш ти навсекъде. И всеки мъж на ум ти къса дрехите. Момиче, ти си най-добра. Отново превърта играта. С поглед бъркаш ми душата. Умирам да си ми жена. Милион очи, пак събираш ти. Много ти личи, лицето си шест, в кълно фиксес. В тебе всичко ми е топ, в меката ти топ, в тяло си топ, в цяло. С мен. Казвай да или не, какво да ти купя? Кажи ми поне, ще купя за теб света, защото си най-добра. В тебе всичко мога му е. Топ, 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 еди ми е топ, топ, душите ти топ, топ, душите ти топ, топ, стата ти топ, топ, еди ми е топ. Много превъртай играта. С Бога бъркаш ми душата. Умирам да си ми жената. Кръстница спалнята перфектна в кухнята. Ще предокарам тебе до амнезия. Принцеси много съм биха лицата. От тото долу дори сме шестицата. Истината, която сънуват всичките мъже.
абитюрен ти горе. Неще има горе доле.
Това да ви кажа беше малко слабо. Кой каза? Прекрасни сте! Честит 24 май, мили хора! Искам да чуя бурни аплодисменти за всички вас, за това, че сте толкова красиви, за това, че сте най-специални днес вие на този много красив празник, защото днес отбелязваме денят на българската просвета, култура и славянската писменост, както и още нещо много важно. Празнуваме с абитуриентите на Шумен и около Шумен. Добре сте дошли, мили хора! Аплодисменти за всички прекрасни абитуриенти тази вечер! Сега искам да използвам момента да чуя едни бурни аплодисменти за всички ваши учители, за всички преподаватели, за вашите директори. Бурни аплодисменти! Както знаете или както повечето от вас са чували, всяка една година с всички абитуриенти си правим едно преброяване, за да видим дали всички, които трябва да са тук, са тук. Но искам преди да направим това преброяване, да използвам момента да ви пожелая да бъдете много успешни от тук нататък, нещо, което сте го чували всички, да ви пожелая попътен вятър, да ви пожелая да бъдете здрави, много щастливи и уверени в мечтите да ги сбъднете абсолютно всички. Добре дошли на абитуриенти 24-та година. Аплодисменти за нашите домакини от Барбароса Бич Клъб! Чудесно, чудесно! А сега, готови ли сте да се преброим? Добре! Я да чуя сега! Средно училище Село Доброплодни, тук ли сме? Искам да чуя само 12-ти А клас с Нелия Рабаджиева! По-силно! Добре! 12-ти Б клас с Пламена Маркова! Браво! Тук ли са 12-ти В клас с Димитричка Илиева? Чудесно! Браво! Браво! 12-ти Г клас с Виктория Русева! Искам да ви помоля бурните аплодисменти да бъдат за вашата директорка Албена Иванова Неделчева! Весел празник на вас, мили учители! Изглеждате чудесно! Много се радвам за поредна година да празнуваме заедно! Продължаваме, уважаеми дами и господа, със средно училище Свети Свети Кирил Методий, които днес празнуват своя патронен празник, да им кажем и на тях честит 24 май. Виждам, че има някакво забавене. А, децата вече са тук. Я да чуя, тук ли са всички от Кирил Методий? Смядово, тук ли сме? Браво, Смядово вече са тук. Това е чудесно. Искам да чуя бурни аплодисменти за директора Мариана Йорданова. Браво! И аз сега и за класния ръководител Снежина Иванова. Чудесно! Браво! Добре сте дошли! Продължаваме с ПТГ Симеон Велики! Тук ли сме? Велики Преслав! Чудесно! Малко повече шум! Малко повече шум! Само това момиче там вика. Има ли смели мъже от вашето училище? Добре! Бурни аплодисменти за вашия директор Христина Борисова. Аплодисменти за класната ви Йовка Шопова. Браво, чудесни сте. Продължаваме преброяването с Пепе Меге, Начо Попови, Шумен, тук ли сме? Браво! Чудесно! И аз сега бурни аплодисменти за директора ви Виниола Любанова. Браво! Имаме още сили. Продължаваме с 12-ти А клас. Тук ли са? С Моника Стайкова. Ей, те са ни тук на първия ред. От вас се очаква да бъдете най-често на дансинга. Добре. 12-ти В с Мария Мецинкова. Браво!
Я да видя 12-ти Д с Виолета Маразова. Тук ли са? Чудесно! Продължаваме с Пергери и град Шумен. Тук ли сме, Икономика? Дълго, дълго ви очаквахме и вас. Искам бурни аплодисменти за директора Йовка Балабанова. Чудесно, чудесно. 12-ти А-клас да чуя с Виктория Караланова. Чудесно, браво. Последно, но не на последно място, уважаеми дами и господа. Средно училище Георги Стойков Раковски, град Комлиново. Тук ли сте? Браво, мишле учета. Я за вашата директорка Прознанка Марчева. Бурни аплодисменти, пляскаме много си. И за класния ръководител Татьяна Кожухарова. Ето, госпожата и тя, какво се знае. Днеска вечер, на която някой съм бил. Да чуя много шум! Ей, това! Преброихме се абсолютно всички, но сега искам и целта ми е тук при нас да поканя едни много важни хора за вас. Това са хора, които през всичките тези години са заставали зад вашите решения и са ви подкрепили. Бурни аплодисменти и каня на сцената всички директори по училища. Ако вашия директор не присъства днес тук, нека да заповяда някой представител на вашето училище, някой от класните ръководители. Затова заповядайте за кратки поздравления към вашите деца. Бурни аплодисменти за директорите. Ей, Савата са първи. Браво, госпожо, изглеждате чудесно. Заповядайте, нека да изчакаме и другите директори или поне някой представител, класен ръководител на някой от класовете по училища. Здравейте, госпожо, изглеждате чудесно и вие. Честит празник, много пролетна рокля, много така развълнуваме и мен и ме вдъхнови с пролетно настроение. Мисля, че тук сме 6 училища, пък само двама представители. Не бъдете скромни. Нека, ако вашите директори не присъстват, излъчете някой представител, някой от класните ръководители по училища, нека да дойде. Нищо страшно, просто да поздравите вашите деца. Здравейте, госпожо! Вие тук сте хен най-близката съседка, близо до тон колоните. Чудесно! Приятели, докато очакваме директорите, я да чуя бурни аплодисменти за вашия диджей тая вечер, диджей Дани! Здравейте, госпожо! Добре, сега давам думата първо на първата дама, която е най-близо до мен. Ей, тук в средата може да заповядате, госпожо, да се представите от кое училище сте и след това карайте от душа и сърце каквото излезе от вас. Честит празник още веднъж! Георги Стойков Раковски, град Каолиново. Аз съм класния ръководител на 12-ти клас. Казвам се Татьяна Кожуханова. На всички колеги искам да пожелая да бъдат все така неуморни, дръзновени и такива хубави млади хора да излизат от нашите училища, те да бъдат успешни. А на нашите абитуриенти нека да пожелая да бъдат здрави, да бъдат упорити, да преследват мечтите си и нека те да бъдат нашата гордост. Пожелавам приятна вечер на всички абитуриенти. Добър вечер на всички абитуриенти. Днес е празник и този празник е ден на словото. Ден на духа, но аз бих казала, че това днес е празник и на младостта. Пожелавам на всички абитуриенти и особено на абитуриентите на средно училище Сава Добоплодни да бъдете все така дръзки, все така нахъсани
и силни да преодолеете всички ваши желания. Сбъдвайте мечтите, знаете, че за успеха не трябва да се мечтае, трябва да се работи бързо, за да бъдете първи. Хубав празник на всички! Пожелавам на всички абитуриенти една незабравима вечер. Преследвайте мечтите си, а ние, вашите учители, ще се радваме на успехите ви. И живейте мега, защото той е единствен и неповторим. Поздравявам най-вече учениците от профилирана природо-математическа гимназия Нанчо Попович. На добър час и на здраве от мен! Защото има много нужда от такива хора като вас. Аплодисменти за вашите директори, за вашите учители. На този нов светъл празник, на здраве за вас. Много ви благодаря, че отново за поредна година сме заедно. Заповядайте по тържествените места, мили хора. Уважаеми абитуриенти, ще открием тази вечер подобаващо с нещо много специално и с нещо, което всички ние знаем. А това, което не трябва да забравяте, е, че вие винаги ще останете един неразделен клас!